Най-лесно за говорене, така, защото в този разговор има много шаблони и трябва да се избягват. А пък човек да говори с шаблони за Валери Петров е просто срамно. Знаете какво нещо е за българската култура, за българската литература Валери Петров. А и за това ми се струва, че неговите приказки са страшно важни. Важни са, разбира се, за децата. Те трябва да се изучават. Те са започнали да се изучават в училище от тая година. Втори клас учат пук вече. Мисля, че и меко казано също е включено, но меки, внимателни, не натрапчеви, не дедактични послания, приказки, разказчета за живота, къси, ясни, недвусмислени за това, че не трябва да се лъже, че трябва да се внимава как се живее, че често пъти външното е измамно, че същността на сърцето е съвсем различна, че много често, нали, ние виждаме тези неща повсеместно в живота, но трябва да се яви автор като Валери, който да може така по-детски да оголи, да го наречаме, проблема и едва тогава виждаш механизма всъщност на нещата. Малко ли са тези случаи в живота, да не кажа, че те са ежедневие, само че на всяко ниво и в това е силата сигурно на голямата литература, че умее да ги дигне до нивото на изкуството. Специално в ПУК има хиляди такива послания. Самата идея да се търси бисерчето на щастието е винаги една идея за човечеството. А тук сваляне до търсенето на детенцето е прави много мило и много симпатична всъщност. Това дето на който сърцето му ставало добро. Нали? Възможно ли е да стане едно добро сърце без приятелство, без срещи, без помощ, без другарство в хубавия смисъл на думата, изведнъж зачеркнатата от всички с дивашка омраза, нали, дума. Не става, невъзможно, и Валери го казва много ясно. Така трябва да бъде. Да, хубав въпрос, как да не трябва въобще. Има ли друг отговор, освен да? Даже ми се струва, че не това като че ли е важното. Важното е, че ние не бива да се вдетеняваме. Децата са възрастни хора и това, че живеят в техния детски свят е много, много важно. Ние го наричаме детски, за тях то е еквивалентен на годините им, на нещата и те живеят в един много, много сериозен свят. Добрите автори на приказки винаги са го знаели. Спомнете си истинските варианти на приказките на перо, да речеме, какво чудо са. Какви страшни приказки изведнъж, нали? Защото към децата се отнасяли сериозно, без изкуствено глезене, без лигавене. По същия начин и тук, колкото по-рано, колкото на по-рана детска възраст се започне с и отношението към поезията, към мерената реч, към литературата, към рисуването, към анимацията дори, към всички тези неща, толкова по-рано се формира едно друго въздействие, друг натиск върху психиката на детето и то в никой случай не расте потиснато, расте с много широки хоризонти, музиката е част от това, но тук, разбира се, сблъскват сигурно хиляди педагогически поеми, нали, кой какво иска да направи с детето си, дали щупвайки го от бой и го кара да свири на цигулка или пък то може да свири на цигулка без да го моли никой, нали, тук са сложни нещата и всеки си има своят подход. Да, безспорно, безспорно. Огромно поетично творчество. Аз съветвам хората, които са го чели, да го препрочитат, тези, които не са го чели, да не се откъсват от него. Той се измерим с Превер, да речем, това, което е в френската култура. Валери е изключителен човек и беше изключителен поет, писател. Там, колко чисто, прозрачно извънко, звучи това детско. Морето е тънко, като шум в раковина, тази дума невинна, уж на смях и уж нежно, казва ясно на нас, нали? Ох, тази грижа, тази грижа. Не мога да отговоря точно, защото има различни варианти и рискувам да нагазя в различни области, а така навсякъде, дали има грижи. И да, и не, сигурност. Какво значи да се грижи за литературата? Да имаш писателски съюз? Знае ли човек? Във всеки случай това е част от играта, защото срещите, обмяната, думите, а не омразата са тези, които могат да направят сигурно един добър писател. Същевременно и самотата прави добри писатели. Не знам, никой няма рецепта в тази работа, каква е грижата и защо и какво има да се грижи за него. Но при всички случаи говорим за
Говорим за отношения, говорим за отношение на културата по-скоро. Говорим за това какво трябва да се направи, за да има един такъв климат, в който да се развиват нещата. И този климат в никой случай не е политически омразен. Това е по-скоро важно, това не е грижата. Почва се по-сложно да стават тия дефиниции. Първо не знам какво значи мислещ човек, защото по тази дефиниция мислещите хора трябва да са само IT специалистите в математическата им отсечка. Нали? Често пъти интелектуалците някои не са мислещи хора, са интуитивни, които обаче постигат с тази интуиция много по-голям ефект върху хората. Зависи как е. Дали е. И най-важното, какво е щастие? Дали тия въпроси сигурно си ги е задал от Буда през Христос до днешни дни и човечеството няма отговор за това, що е щастие. Един е щастлив в кошмарите на едно робство, друг е нещастен при пълна свобода. Много е различен живот, за да мога да го определя аз така в рамките на едно интервю, 2 минути преди детската пиеса. Детското щастие да донесеш изтрита с гума двойка, преправена на тройка си, детско щастие от всякъде, зависи какво е детското щастие. Но ако говоря сериозно и се върнем назад, по същия начин не трябва да се определя сигурно щастие, трябва да се дават възможности за него. Какво значи успявам? Човешкият живот е толкова сложно забутан в най-различни рамки и условности, че в момента, в който си мислил, че си успял нещо, съдбата умира от смях и обръща всичко с главата надолу. В момента, в който мислиш, че си предпълен провал, се задава някаква пътечка. Така че живота навсякъде. Едно върви, друго не е. Мислил съм често за това. Полагам огромни усилия при живота си, откакто се помня. Огромни, физически при това не се шегувам. И рисуването, и правенето, и филмите. Огромен физически труд. Все ми се струва, че коефициента на полезно действие КПД-то ми е много ниско. Не мога да си представя, че е на 10-15%, но мисля, че така е навсякъде и че е много сложно. Други са времената, сложни времена. Но и от време на време трябва да има някаква радост. Човек, когато работи много, почва да губи радостта. Аз разбирам старите епикурейци, които си оставили малко усмивка за радост от това, което си направил. Не винаги са добри. Напротив, положително има разбойници, които дърпат за плитките момичетата за тъгъла. Не съм никак сигурен. Зависи. Децата са много особени. Нали, как сме възрастни. Едно дете отгледано в агресивна среда си е агресивно дете. Независимо от това. Нали, казахме, че те се движат в един общ паритет. Така че и в средата на дечицата има агресивни, много агресивни деца. Много буйни, много особени деца. Те са метнали на родителите си, които също са агресивни и буйни хора. Така е живота. Те няма и да могат да го прочитат. Той не е за всеки. Но затова казваме, че децата трябва да се учат и ако са малко с някакво предразполагане, би трябвало крачка по крачка да стигнат до тия добрини. Ние вече имаме една субсидия и ако не продължават активно да ни пречат, би трябвало да направим един дългометражен анимационен филм, по-меко казано, по Валери, така че би трябвало. Да, минахме и финансова комисия, има определен бюджет, опитваме се да направим копродукция международна, да. Божа работа, да видим. Силно се надявам да му хареса.